момента чакаме Стоян Марков от TV+. Свързаха се с мене и искат да направят репортаж за протезата. Chipo Labs е компания, чиято цел е да се занимава с проектиране и производство на качествени и достъпни миоелектрични протези. Визията ни е много проста, именно да създаваме добри продукти с висока добавена стойност и ниска цена. Предаването се казва Непознатите изобретения. В момента сме разработили прототип на механиката. Това е първият реален прототип, който действително може да поставим на пациент и на който може да кажем, че работи. Реално тази една година основно се занимахме в проектирането на това. Другото нещо, което разработихме, са сензорите. Това е много важна част от цялото изобретение, защото чрез тях сваляме биосигналите и реално чрез тях управляваме протезата. Срещнахме Жоро в Start is Smart. Това е български клуб по предприемачество, където с Иво бяхме поканени като ментори. След като се запознахме с Жоро, разбрахме, че това е човек, който може да се работи и довежда нещата до край и така решихме да създадем заедно компанията Chipo Labs. SmartHand няма еквивалентен продукт с такава функционалност, което само по себе си прави продукта иновативен в световен мащаб. Аналозите, които съществуват като комерциални крайни продукти, са с много по-малка функционалност, обхват на движение като цяло и изискват обучение, което отнема много дълго време на пациентите, за да свикнат с използването на протезите си пълноценно. След като екипът на TV+ подготви оборудването, започнаха и снимките. Предстои да видите част от интервюто зад кадър, което Георги Чипов даде за предаването Непознатите изобретения. Вярна ли историята, че идеята хрумнала преди да приема в университета, когато си видял човек без ръка? Да. Добре, и за това ще говорим. Добре. Не си мятам ръката много. Няма, това ще си ги оставя. Работи. Да започнем с това, откъде се появи всъщност идеята за изработката на тази протеза. Идеята се появи преди много години. Аз съм човек, който обичам да наблюдавам света около мене и когато видя нещо, което не ми харесва, търся възможности как да го променя, как да го направя по-добро. И веднъж забелязах човек, който няма ръка. Се замислих всъщност, че въпреки че ръката няма, той мозъкът продължава да изпраща сигнали. И замислих се, че ако успея да ловя тези сигнали, аз мога да ги подам към механична ръка и да управлявам. И по този начин човек отново ще може да използва ръката си. Тя е било времето преди да станеш студент в технически. Преди да стана студент, да. След приемането вече какво се случи? След приемането започнах да се развивам в други проекти, доста проекти. Развих се в доста насоки и в един момент станах четвърти курс и в един момент да избера нещо за дипломна работа. Избрах протезата, понеже това беше нещо, което най-лесно мога да експериментирам вкъщи. Истината е, че в университета няма много лаборатории, в които мога добре да експериментирам по-сложни неща. И не исках това нещо също да остане само на теория, само на хартия. И затова си го избрах като проект, който може да бъде реално осъществен, а също време не е чак толкова сложен. Другият вариант за дипломна работа, който обмислих, е да търся възможности как да съединя прекъснат гръбначен стълб. Реално, когато човек претърпи някаква травма, свързана с гръбнака, нервите на място на травмата нервите се прекъсват и човек примерно не може да ходи, не може да използва ръката. Една идеята с дипломна работа беше това, да намеря начин, през който да взема сигнала там, където се прекъсва и да го прехвърля от другата страна. Но за това няма как да стане в домашни условия. Тоест си спрял само върху ръката? Само върху ръката, да. Има ли през този период, когато си се занимавал това всъщност с какво чете? Предполагам си се сблъскал с много литература. Да, четох доста физиология, доста анатомия, извън инженерната литература. Няма как без медицина, защото трябва да науча как са разположени мускулите, за да знам къде да сложа сензорите, за да мога да управлявам протезата реално.
Следващия етап всъщност е най-важното да намерим финансиране. Тази миналата година ние работихме благодарение на спечелена награда от фондация Empower. Но с тях договора ни е за една година, сега декември месец финансирането ни свършва. И на първо място като приоритет да намерим следващото финансиране, за да продължим работа. Планираме да насочим усилията си за финансиране на проекта посредством Launch Hub, който управлява фонд с капитал от 9 милиона евро. Това е много подходящ финансов инструмент, който подкрепя предприемачеството и предоставя първоначално финансиране за подобни проекти. Инициативата се финансира по линия на Джереми в рамките на оперативна програма Конкурентоспособност. Всъщност, ако един човек си сложи тази протеза, тя как ще се захранва, как ще работи и какви са дейностите, които той ще може да извършва? Ще замени ли напълно нормалните дейности, които се извършва с една здрава ръка, или ще има ограничения? Протезата ще се захранва с батерии. Функциите, които изпълняват движенията, са свиване на показалеца, палеца. Реално човек може да хване, да извърши това движение, щипка. Да хваща мрук, да прави ключов захват, да натиска бутонна мишка, примерно, или спусъка на нещо. Има около 80% от движението няма възможност за момента протезата да прави така. Тези три пръста за момента също се управляват с един двигател, като идеята на това е, че много малко хора имат нужда да правят така. А същевременно наличието на повече двигатели намалява живота на работа на протезата, понеже консумират ток, който изтощава батериите. Същевременно правят протезата по-тежка и същевременно правят по-скъпа, понеже един двигател. Всъщност най-скъпото нещо в тази протеза са двигателите. Ние за момента използваме 6 двигателя, цената на един двигател е 400 лева. Ако сложим още тази да се движи тези пръста, няма да спечелим кой знае какво, но ще спечелим доста продукт. Благодаря ти. След като снимките на TV+ приключиха, трябваше да проведем още няколко разговора относно организацията по последващото финансиране на проекта. Айде, успех, продължи. Айде на тебе, Чао. Благодаря, ако има нататък развитие, може да се обачи.